Здравейте, братя Роми! Но това, което направиха във Войводино, няма как да го забравя. Сумата пари сме дали, материали и какво ли не. Толкова мъки. Просто доста хора от Войводино ще пострадат много. Много хора ще пострадат. Крайните къщи, особено крайните къщи, ще пострадат много. Здравей, Георги! Хора, казал съм го и пак ще го кажа. Извинявам се. Значи, не знаех къде съм. Еш, заради някои хора е такива ненормални, скачат, бият се, в който наистина тези две момчета наистина нямаха вина. Здравей, душки! Наистина нямаха вина. Не знаех какво да направя, с 300 зора си открих жената, децата, не знаех къде, какво е, що е. Просто е... Как така? Каква е тази България? Каква е тази нация? Какво това чудо? После викат циганите лоши, циганите били ненормални. Ме вие нормални ли сте? Тия хора къде да идат? Какво да правят? Ребем, притесняваме се. Пак се извинявам на всички, които съм обидил. Ако съм обидил някой, който мисля, че да, много хора се обидиха. Съжалявам много. Извинявам се. Просто в това село съм ял много хляб. Доста години съм живял. Затова се извинявам пак. Не знам. Но това няма как да се забрави. Войводци, ще пострадате много, ако ме гледате някога. Просто много ще пострадате. Крайни къщи ще горите. Ще ви разкажем играта. Ще видите колко са... Аз ако имах възможност да се прибирам в България. При първа възможност, при първото нападение също и аз щях да нападна. Това няма как да се забрави. Децата също са в Перущица. При сестра ми душки. Ама това няма как да го забравя. Няма как. Много войводци ще пострадат. Много. Ще ви видя как ще идете на борста на първенец. Ще ви разкажа играта аз на вас. Тогава ще видите вие колко са луди циганите. Извинявам се. Извинявайте, хора. Пак се извинявам. Не знам просто какво да кажа. Съжалявам. Ако сте се обидели... И това къде скандирате втора катуница? Ще видите вие втора катуница. Де си мислите, че няма да... Ще ви остане всичко е така. Кой краде? Циганина? Или гявура? Или, извинявайте, българин. Айде. Войводци просто много тежко ще живеете. Си направите сметката крайните къщи как ще живеете. Ще трябва всички съберете на центъра на Войводино да живеете. Ще пострадате много. Мамето ви мръсно деба. Гошо, ми ти забрави борсите, моето момче. Че рано или късно на борсите ще се срещнем. Ти така се отнаша с циганите. Запомни това, Гошо, с еврейски. Запомни го. Обиждате кмета на Войводино. Ми какво да направи този човек? Защитава от циганите. Той ни защитава циганите, той ни защитава българ, той е постреда. Той е длъжностно лице, който наистина добър човек. Ако може да помогне на някой, помага, ако не е лошо, не прави. Наистина. Сега, обеща човека, ще се такова, ще се модернизира, ще се съберат там, ще направят някакви документи, ще се раздадат парцели, който има възможност в началото, ще тръгне, ще направи. Другите по-малко, по-малко ще си направят. Какво стана? Цигани. Да се махат. Цигани. На сапун. Чакай тия хора. Не става така. Не става така. Цигани на сапун. Ще видите вие сапуна. Пак се извинявам. Съжалявам много хора. Ако някой види това нещо, това видеоклипче, пак се извинявам. Съжалявам много.
Ще видите вие сапуна. Рано или късно ще разберете за какво става въпрос в цяла България. Шокирам. Ужас. Спокойно дойде. Не, не, не. Не толкова спокойно дойде. Не толкова спокойно предполагам. На най-кото. На вятъра за какво? Гледай тук какво става. Сняг. Работиш. Въпе руцате и гярва багаж. Няма как да го забравя. Няма как. Толкова багаж, толкова нещо съм дал пари. Предположение. Пак се извинявам, хора. Съжалявам много. Тук ли съм купил материал? Казаха, март месец ще се раздадат парцели. И какво правим сега? Всичко отиде по дяволите. Всичко по дяволите. Няма как да го забра. Всичко това зависи от нашите роми, че не се събират на едно, не са единни. Преди 5-6 години един човек от там, от село, разказвал, бил паднал момчето и се отрязал врата. Ръцете са му били в джоба и паднал на резачката. Чакай, мой тумче. Ти ще паднеш, няма си сложиш ръцете ли? Нали си удриеш ръцете? А той е тук. Съм на тартерия. И на място. Защо тогава не се събраха цяло село да идат? Ей, какво стана с тази циганче? Защо така? Они видят... Защото не са единни като българите. Искат само цигани, мачкат цигани. Това е. Ама и вина имат и нашите цигани, да ти кажа. Като дойде време за гласуване, никой не гласува за роми да влезнат в парламента. Всички ГЕРБ, добре, ГЕРБ, ВМРО, добре, ДПС, не знам си какво. Нямаме, нямаме хора. Нямаме. Няма и да имаме. Никога. Никога няма да, аз казах, от тук нататък, че никога няма да гласувам за никой. Кандидата ли се, било турчен, било циганин, без значение. Веднага ще гласувам за тях. За да може да имаме човек в парламента. Ама нашите цигани някой не разсъждават. Да имаме човек в парламента, за да може да защитава малко или много. Каракачанов, цигани. Къв министър си ти, бе? Боклук, Каракачанов. Къв министър си? Предположение обиждаш като селяни. А те знаят ли всъщност какво е цигани? Искат да знаят. Гадатели, ние гадатели сме. Тапанари. Само там нищо няма да можеш да направиш, докато ние, нашите роми не са единни да се съберат и да протестират и те. И това ще стане. Защото в Чехия, Румъния, Сърбия, а тук от Германия се събират всички и тръгват за България. Даже цигани. Представи си, Турция сега се мобилизира и те ще дойдат. Значи трябва да си направят малко сметката, че турците 500 години какво са ги правили, пешеходна война. 24 часа ще ги помлее всичките. България са 1 милион чисто българи, да кажем, че са българи. Ама ние сме 4-5 милиона само мангасари и турци. Трябва да си направят малко сметката. Ако те се дигнат 1 милион, просто ще ги смачкат. И край до там са. Не мислят. Не мислят. А ако вземат да се изследват, то дали има изобщо българи? Българи има ли? Няма българи. Колко време бяха под руско робство? Тече турска кръв. Наша кръв тече във вените. Е, не са българи. Ние българи нямаме. Хубавите българи са наистина по мацата, да ти кажа. Те са българи. Защото тогава са по турски. Хора, казал съм го и пак ще го кажа. Извинявам се. Значи, не знаех къде съм, не знаех какво да направя, с 300 зора си открих жената, децата, не знаех къде, кой е, що е. Просто е
ревем, притесняваме се. Пак се извинявам на всички, които съм обидил. Ако съм обидил някой, който мисля, че да, много хора се обидиха, съжалявам много, извинявам се. Просто в това село съм ял много хляб, доста години съм живял, затова се извинявам пак. Извинявам се. Извинявайте, хора, пак се извинявам, не знам просто какво да кажа, съжалявам. Ако сте се обидили, пак се извинявам. Съжалявам много, хора. Ако някой види това нещо, това видеоклипче, пак се извинявам, съжалявам много. Хора, казал съм го и пак ще го кажа. Извинявам се. Значи, не знаех къде съм.